Ще да там да го снимам. Абе да се представя ли да съм уважен? Защото те са мои приятели от 30 години насам. Мога само да ви кажа, че нас го търси една каракачанка още. Не разбрах бащи или жени. Чакай да снимам. Само един ли имаш? Ево бе! Семки му давам. Как сега, че беше на пръч? Пио гордо. Не. Беше тук в нас това. Аз съм загубил координатите на тебе. Ама. С музиката.